Криси, винаги съм вярвала, че красотата на една миска трябва да идва както отвън, разбира се, така и отвътре. Ти съгласна ли си с това, което смятам? Абсолютно съгласна съм. Всяко едно момиче, както изглежда добре отвън, така трябва и да е добра, мила, уверена, да има добри качества. Тоест, според теб, освен красива отвън, трябва да бъде с красиво сърце. Това смятам, че е и всеобщото мнение на всички, които ни гледат. И така трябва да бъде занапред, момичета да знаят. Наясно съм, че цялата подготовка е изключително трудна за такова събитие. Кой спомен ще ти остане в съзнанието? Спомена не е само един, защото цялата емоция е съвкупност от нови запознанства с страхотни момичета, нова тръпка, това да излезнеш на сцената и нямам търпение просто да се случи цялата магия. Страхотно, страхотен отговор. Много съм впечатлена, много ти благодаря. Винаги съм смятала, че има много момичета, които искат да бъдат на наше място с всички тези лъскави рокли, корони, грим, прически. Какво би казала на едно по-малко момиче от теб, което иска да се занимава с това, което правиш ти? Бих посъветвала всички момичета да не се отказват и да следват мечтите си до край, понеже това е едно уникално преживяване за всички от нас. Всичко е прекрасно, хората, с които се запознаваш, са уникални и цялото преживяване просто не може да се опише с думи, ако самия ти не го живееш. Никога не трябва да се отказват. Аз ги съветвам същото. Дами и господа, при мен е Габриела Василева, носителка на титлата Мис България. Габи, здравей! Привет, много ми е приятно. И на мен също. Габи, искам да те попитам, кои според тебе са качествата, които трябва да притежава новата носителка на титлата? Безспорно, това, което всички ще видят тази вечер на първо място е външния вид. Пропорционална, красива визия, харизматично излъчване, усмивка, лъчезарност. Но това, което е важно за след това е всъщност добротата и обвързаността с каузи. Това е нещото, което те прави мис. Страхотно, много ти благодаря. И последен въпрос имам за теб. Как би описала тази вечер? Ами, виж ни какви сме принцеси. Истинска приказка е тази вечер. Така е, съгласна съм. Ако и вие сте фенове на стила и модата, оставете ни в сърчице. Също така може да ни последвате и да оставите коментар. Чао!